Представете си, университетът си отваря вратите и позволява неговите студенти да влезнат вътре и да работят по подобрение на неговата среда и на образованието, което получават вътре. Днес ще ви запознаем с проекта HackFMI в факултета по математика и информатика в Софийския университет, който цели точно това. Млади програмисти влизат и за 72 часа имат задача да създадат от идея до краен продукт програми и апликации, които да подобрят тяхното образование, както може би и образованието в държавата като цяло. Смисъл на целия хакатон, който го правим, е да съберем студентите от ФМИ вече и учениците от, например, НПМГ, СМГ и ТОЕС и в рамките на 3 дена да се опитаме да решим някакви по-такива тежки проблеми, например на ФМИ или на образованието. Но общо се събираме, защото има социална активност, хората кодят, обменят идеи и много се радват, когато има някакво такова събиране. Момчета, да ви прекъсна за малко. Какво правите вие тук? Ние правим система за студенти и ученици, през която могат да се записват за курсове, си гледат домашните, си пращат студентска система, която да помага на студентите и на учениците в тяхното образование. За първ път ли участвате тук? Не, аз съм за втори и някои с колегите са за първи. И какво ви дава като опит, като усещане, Много яко преживяване през тези 2-3 дена. Опит с някакви нови технологии, с как се разработва даден проект и така нататък. Идеята за HackFMI първоначално видях в Принстън, организират едно нещо Hack Принстън, което буквално си е като в България се организират едни стартъп уикенди, където за 3 дена се събират хора да създадат нова компания, да създадат нова фирма. Идеята за името дойде от там. Hack Принстън, съответно HackFMI. В Hack Принстън участва един българин Момчил Томов. Той е доста известен състезателен програмист, учи в Принстън. Взехме от там идеята и вече формата е хакатон за самия уикенд. Самия начин на провеждане вложихме доста лично творчество, за да поставим интересни теми, за да не спираме с края на хакатона, да спират хората да разработват там и де-факто да има и продължение след това, за да се постигне някакъв резултат от приложенията, които създават студентите. Радо, вие сте го виждали, познавате го, е млад човек, много добре подготвен като специалист. Той практически завърши обучението си в специалност компютърни науки. Малко по-настъпателен и настойчив, отколкото ми се ще в някакъв смисъл да бъде, но така или иначе идеята като цяло ни се стори много привлекателна, тъй като тя очевидно е един от пътищата нашите студенти да бъдат въвлечени, което е хубаво по тяхна собствена инициатива, в наистина креативни дейности. Тук не виждам никъде компютърен екран, виждам едно голямо табло. Какво всъщност правите вие? В момента само обсъждаме как ще изглежда нашата архитектура и какво точно ще включим в нашия проект. А какво ще решава? Ние ще създаваме учебната програма на ФМИ и ще я генерираме автоматично. Автоматично? Да, тъй като в момента генерира една жена в една зала с лист химикалка и решихме, че това може да се автоматизира като процес. Ще отнемете работа? Не, просто ще занимаваме с по-интересни работи. Голяма част от решенията миналия път бяха за проблеми, които в момента се вършат на ръка. Липсата на автоматизация, защото ние сме хора, които създават софтуер. Софтуер най-често автоматизира дадена работа, която човек първо му е скучно да върши, второ може много грешки да допусне. Излязоха, например, всеки студент, ако иска просто да си направи една справка още какви изпити трябва да вземе, трябва да отиде в така наречения отдел студенти и да изчака да му направят с едни много таблици на ръка. Хората направиха това нещо да става автоматично. Също така направиха и едно интересно приложение, което буквално ти казва, отговаря на въпроса защо уча този предмет, но може би най-важният ефект след първия хакатон беше, че всички казаха направете втори хакатон, направете хакатон всеки семестър. И общо взето затова правим в момента втори хакатон и има още по-голям интерес и хората не се забавляват. Харесва им тази различна социална активност в университета. Това, че има грешки, има недостатъци, разбира се, известно на самите нас, които работим и си бием главите буквално ежедневно с проблемите, които съществуват. Леко е смущаващо това, че колегите искат нещата да се случват по-бързо, отколкото това реално може да стане, имайки предвид редица обстоятелства, които те не са длъжни да знаят. Но по-добре е, че те го искат, при това искат да стане колкото може по-бързо, практически веднага, ако може вчера, защото иначе изобщо няма да се случи. Положителен ефект има подобен формат, дори да не излязат някакви крайни решения, сътресаващи решения. Ефектът ще е много положителен, защото студентите се умешват, разменят идеи и просто е нещо различно в университета, който принципно има по-стегната структура.